паметта за една от емблематичните личности не само в историята на Бургас, Георги Дипчев, ще бъде възстановена. Основна заслуга за това има художникът Митко Иванов, който е и основен инициатор за издирването на гроба на големия българин. Усилията ни да намерим мястото на тлените останки на Георги Дипчев са от доста отдавна, някъде около 2009-2010 година, когато с покойния професор Карайотов си така поставихме за цел да възкресим паметта за тази голяма личност. И тъй като той е починал през 1950 година и е погребан в старите гробища, и тъй като почти целият род е тежко репресиран от комунистическата власт, ние някак си решихме, неправилно, слава Богу, че гробът е останал там, че плочата е загубена, а по този начин вече и е започнало едно изличаване и на паметта. Слава Богу, благодарение на наша, надявам се и ваша зрителка и слушателка, аз бях поправен, която ми се обади, това е госпожа Анастасия Попова и каза: господин Иванов, гробът е пренесен, не съм много сигурен точно къде се намира, но за мен това беше вече достатъчно и с помощта и на настоящия директор на обредния комплекс, госпожа Кара Стоянова, беше буквално въпрос на часове, за да намерим този общ семейен гроб. Георги Дипчев е вторият син на Райна Поп Георгиева от Панагюрище. Той е машинистът на миненосеца Дръзки при най-значимата военноморска победа на България при атаката на турския военен кораб Хамидие. Райна княгиня отглежда до пълнолетие общо четирима синове. Всички те са герои от войните за национално обединение, при това в най-големите български победи при Одрин, Чаталджа, Дойран и Тутракан. Носители са на много ордени за храброст. Комунистическата власт обаче ги обявява за фашисти и ги подлага на репресии. Генерал Иван Дипчев умира в концлагера в Ловеч, Владимир Дипчев е разстрелян без съд и присъда, а Асен Дипчев се поболява в лагерите и е лишен от пенсия.